Здравейте, потребители от Бокс от YouTube, аз съм PSBG от Tank Team BG и сега ще заснема 8 епизод на играта Call of Duty Black Ops 1, но и сега стигнахме до мисията Crash Site и да започнем мисията, както винаги започваме пак от началото на менюто, избираме трудността, пак да е лесна, защото не съм много добър в тези игри. И сега да видим какво ще стане. Много ми е интересно. Дано ви хареса поредицата. Харесва до сега, защото е супер яка, мен много ми кефи. И ми харесва. No matter what he tells you, no matter what he says. But he gave us the dossier on Clark. He led us to Nova 6. Reznov's not who you think he is. No, he's my friend. He helped me escape. Come, betrayed, forgotten, abandoned, all brothers, huh? Forget Reznov. Focus, Mason. We're out of time. The world is on the brink of war. Whose war? Who the hell are you anyway? I keep hearing numbers. Не спираме да чуваме номери. The numbers are a broadcast. You've been brainwashed. Тази мисия не съм правил и както знаем сме горе-долу близко до финала на играта. Остават ни още около 5 или 6 5 или 4 мисии, докато я въртим, което е супер яко. CIA down a Soviet cargo plane carrying Nova 6. It went down in Laos. Our SOG team went in. What happened? Keep hearing the fucking numbers. It's a broadcast, Mason. The broadcast. Сега чакаме да ни зареди. Лоудинг. Такова, къде трябва да се чака преди да започне мисията. Добре. Чакаме. Та и мисията тръгна. Мисията започна. Не тръгна. И аз един умник. Сега трябва да се придвижим. Тук и Резанов с нас отново. Резанов, дано най-накрая Резанов ни предаде. Моля, аз трябва да карам, бе. Манкам. Добре, тук ще има много екшън. Предвиждам го.
лагна. Добре, тук трябва да караме кола. Тук караме лодка, което е супер тъпо. И има доста екшън. Як екшън. Може и да зумваме, което е супер яко. Фелнахме, ето за това ви казвах, че не съм добър много в тези игри. Почти ни гръмна лодката. Почти. Оле, тая игра е много яка, много ми кефи. Тук този екшън, това нещо е много яко. Кога ще приключим с него, защото не искам. Един човек умря. That young kid didn't make it. Яко. I swear to God the Woods was crying. But he never let us see no tears. Nothing so far. Wait, something's in the trees. Един не успял да го... да успее да... Един успя да умря. Да умре. Един успя да умре. Което кофти е. Добре. Това е наш. Това е добре. Say again. Kravchenko, he must be near. I hope so. I found it just ahead, patching you through. I have visual confirmation. Ground zero Добре. bodies and cargo all over the place. I say again, I have visual Head for the shore. confirmation. Don't have much time. Най-накрая приключихме секшена с много екшен, защото то най-много ме затрудни. И сега само трябва да стане. Предполагам. Да! Оле! Оле! И тази мисия ми е любимата. Сега, докато гледам тази мисия, ми стана много яка. Вече това ми е любимата мисия в играта. От абсолютно всички. Пускате супер яки оръжия, в началото почва супер як екшен. И тук вече е такова бой. И тук започва с боя, майна. Това е супер яко.
Взимаме тяхните каратешки. Те имат и много хубави каратешки. На мен ми трябва шотгън, защото сега в момента не съм за шотгъни. Сега в момента съм с каратешки. Чакай, бе майките. Добре. Това има тунинг. Това е. Пусти. Това е кофти. Много мраза. Почна да ми засича леко бутона. И забравих, че не трябва да задържам бутона. За да се прицелвам. Добре. Това е много яко. Но за сега играта е много яка. Представяш се, ние почти сме на края на играта. Почти остават ни, да, 3-4 мисии, 3-4-5 мисии още. Ако включим тази мисия, ни остават още 5. И не съм сигурен. И много ме кефят скиновете на оръжията. И скоро може да играя Call of Duty Black Ops 1 онлайн, след като е вратна. Крахната мултиплеер. Метам гранатика тут в момента. Скиновете за сега в играта са много яки. Лично мен много ме кефат. Скиновете на оръжията и скиновете на героя в момента, сигурно героя не изглежда супер як. Не мога да го видя в цял ръст, така че само лицето мога да го видя. Така е в тези игри. Опа, какво спре? Не мога да спре. Опа! Тук е кофе. Добре. Тук е ножа ми. Тук се обръщам на тази страна. Добре. Добре. Това оръжие ми харесва много. Но ме се та. Оле, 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 оле! Громни. Громна. Не знам това дали е паднал от самолет или нещо друго. Не съм сигурен. Не съм сигурен. Какво е това? Добре. Добре, малко почна да ми засича, малко. Имам гранатомет. Това е яко. Имам гранатомет ще бия с първото си оръжие, което е, между другото е много яко. Има много як мерник и всичко точно. Я с него. Добре. Продължаваме. Имаме гранат лончър. Това е за танкове или за нещо. Не знам, не съм сигурен. Но имам снайпер. Добре. Само си оправим, контролите. Combat. Срендинте. Спринт. Добре. Това ще е с тап. Тап. Това ще е с shift. Ето, най-накрая открихме с снайпера. Бутона за снайпера.
Това прави снайпера да може ти да го контролираш, защото както виждаш той се тресе. Те всички са снайпери. Оу! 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 Удари ме! Окей. Хеликоптера пада. Хеликоптера пада. Добре. Ще да кажа, не е много добре. Ох! Заболяма. Сам съм. От тук нататък май имам чувство, че съм сам. Те няма ми помагат. И ще трябва да съм сам, а те ще ми помагат отдалеч. Ама те не помагат много добре. Опа! Фак! Заловиха на! Май заловиха. Май ще ме заловат. Май ще ме заловат. Аре бе, мамка му дева. Нямам патрони и не можа да го застрелям. Довакин и Резан и той Драгович. Мамка му дева. Сега не почвам следващата мисия, защото ако започвам следващата мисия, веднага ще я почна. Мога да направя и 2 мисии. Също мога да направя и 2 мисии в тази игра. Това ще е много яко. Като направя 2 мисии, това ще ни съкрати 2 мисии, ще ни останат около 3 или 2, за да върнем играта, което ще е супер яко. Сега играем с Ходстън. Всъщност Ходстън. Който между другото е много готин герой. С него мисиите са много яки. Направих вече само една мисия от негово име. С неговия герой и беше супер яка. На онази мисия, която трябваше да скачам като от напред-назад. Да, започваме втора мисия, значи ще направя 2 мисии в този епизод. Само да ви кажа. Добре, Капитан Морсели. Тук играя с Капитан Морсели. Не знам кой е то Капитан Морсели, ами харесва. Добре, май ще ходим на Луната, имам чувство. Ако ще ходим, ще е супер яко. Никога не съм виждал Луната в тази игра. CAD, this is Big Eye 6 requesting takeoff. Big Eye 6, clear for takeoff, runway 4. CAD, confirm refuel with KC-135 in Sector Bravo 69er. Affirmative, Big Eye 6. KC-135 is in the sector. They will meet you there. Big Eye 6, you have the sky. Copy, CAD, my sky. Wow! Copy, Big Eye. V1, check. V1, rotate. And we have velocity. Your way, check. CAD, this is Big Eye. Добре. Отидахме в Луната! Не, сега сме в Луната. Май. Не съм сигурен. Як кораб. Fucking. Use your target indicator to find Kilo 1 on the tax CP. Affirmative. I got him. Kilo 1, this is Big Eye 6. I have you on the TRP. Roger that, Big Eye 6. We have zero visibility on the ground. We need you to guide us to the comms relay. Kilo, you need to move east. That's a negative, CP.
TAC recon, I see enemy vehicles inbound. Get the squad off the road. Looks like there's a structure to the north. Get them inside, CP. Cat, Kilo 1 has been neutralized. Oh, what the fuck? What? А, втора мисия. Мама му да има. On the move, big eye. TAC recon, I see enemy vehicles inbound. Get the squad off the road. Looks like there's a structure to the north. Get them inside, CP. Passing by the house. Wait, no. Enemy has stopped in front of the house. Добре, сега вече играем с някой герой. Това е добре. О, какъв як пистолет. Само дето е бъгъв. Иначе топ пистолет е много як. Добре. Стелт. Стелт. What the fuck? Man. Какво е? Kilo, you are clear. Kilo 1, the road is hot. Exit through the rear of the building. On the move, big eye. 2 targets sighted. Kill them. Kilo 1. Come in, Kilo 1. Yes. Nah. Kilo 1, the road is hot. Exit through the rear of the building. Understood, big eye. Stand by. 2 targets sighted. Kill them. Move your squad onto the barracks. First objective is inside. CP, I see a large patrol inbound. Kilo, stop and drop. Holding position. Kilo 1. Come in, Kilo 1. Това е много трудно, бе. Гаус, аз тази мисия. Move your squad onto the barracks. First objective is inside. CP, I see a large patrol inbound. Kilo, stop and drop. Holding position. Confirm, Kilo 1, you're out of sight. Изчакваме. Сега излизат. Kilo 1. Come in, Kilo 1. Това е много трудно, бе. Това е много трудно. Move your squad onto the barracks. First objective is inside. CP, I see a large patrol inbound. Kilo, stop and drop. Confirm, Kilo 1, you're out of sight. Чакаме ги да се махнат. All clear, Kilo 1. Coming up on the barracks. Multiple targets inside. Reach and clear, Kilo 1. Roger that, big eye.
Internal comms line cut. Base is dark. Moving to second objective. Roger that, Kilo 1. Kilo, look north. Kilo 1, we have infantry inbound. I count at least 6 targets. Too hot. Stop and drop. Stay out of sight. Добре, в момента не знам какво стана, обаче тази мисия беше трудна. Уви. Не беше чак толкова трудно, обаче трябваше повече да смисли. Fucking Ice Cube is in his element. Което е лесно, защото можеш да си такова, да избираш къде да ходят и какви тъпоти да правят. Обаче по-лесно ми е аз да игра с тях. И ги вода, отколкото горе да ги вода, защото ми е малко по-трудно. Трудно ми е да ги видам. Нея враговете. Явно може би 3 мисии можеш да направим, защото първата беше малка, втората също. Просто беше малко по-трудничка. Не беше трудна, обаче трябваше да я свана. И трябваше повече да смисли. Сега, ако можеш да направи още една мисия и ще е яко. Още една мисия. Скоро наближаваме финал на играта. Сигурно финал ще е много як и такива ти. Добре, тук играем с Хоскин. Тук играем с Ходсън. Тук играем с Ходсън. Да, Ходсън. Умари USR Ходсън и другите пъти. Това е, тук май не съм самичък. Ако не съм самичък е добре. Но ако съм самичък ми е малко тъпичко. Защото маза съм самичък обикновено в такива игри. Тук не чакаме да преминат. Е така се прави, трябва да се и чака, не да ги откувате. И то по дяволите как не ме видя. Имам арбалет. Сега забелязвам, че имам як арбалет и яко оръжие. Майка ти де е, ба, куче. Big Eye, this is Kilo 1. You still have us on tack? Affirmative, Kilo 1. Visibility has improved. We're starting our insertion. Moving to the substation. Tracking. Big Eye sees 4 combatants entering the structure. Over. Roger that, Big Eye. We're going in. Power relays just below us. 4 targets. Let's go. Това е, тук тази игра ми харесва. Тук тази мисия знам. Добре, hold това и трябва да натискам това, да. Сванах. Това се доста път надолу. Още ли бе? Още хукване надолу. Ready? Да, You are. прес. Забавен каданс. Това беше прекрасно. Какво е това оръжие? Искам да го видя. Оле! Това оръжие ми е едно от любимите. Big Eye, this is Kilo 1. We've taken the substation. Оле, това ми е много... Това е
Любимото ми, едно от любимите ми оръжия е те игри. Аз имам много любими оръжия, обаче това е едно от най-яките за мен. И съм много добър с него. Once we knock out the external comms, they'll realize something's wrong. We'll need to move fast before they can destroy any intel. Добре, върви. Очи, върви. Занимавам. Къде е? Къде е? Малко знаете, че играта ми е леко бъгава. Добре, трябва да следвам тоя пич. Който между другото го знам. Kilo 1 approaching the objective. Roger that, big eye. We're going in. Kilo 1, you have multiple targets inbound to the comstat. Добре, така ми е по-яко. Така ми е много по-лесно да игра с него. Без мерник. Switch to explosives. One target patrolling outside the shed. Two more inside. Two more by the truck on our right. One more in the right gap. It triggered the alarm! Weapons free. More infantry inbound! Switch to your explosive bolts! Tango down! Това трябваше да са експлозиви. Както казах, това оръжие е любимото, особено като е така, е много яко. Много съм силен с него. Мре. Ком се лежа? Борсук. Трябва майка ти де. За сега играта си е много готина, мен лично много ми кефи. Много екшен, много нещо. Има. Обаче има много малко мисии. Което е тъпо. Сташ. Два пистолета! Те стъпи. Те пистолети стъпи. Добре, шотгън. Ще бъдем с шотгън. Любимото ми оръжие е шотгъна. Най-любимото. На първо място. Къде? Shoot the hinges. Добре. Какъв нощ момент. We have about 3 minutes left before we need to refuel with KC-135. Understood. Big eye. Kilo 1 are at the comstat. Copy that. Your team is in position at the window. Само чакай. Експлозивите се приготвим. Добре. Отваряме. Point. You have multiple targets inbound to the comstat. А ти поди зления. Не знам как оживях тука. Фак, граната! Метай! Както винаги, обичам шотгъна. Защото близко е супер силен, но далече е слабак. Да се каже. Давай, това знаеш. Доста пич. Много са и забавни. Шотгъните. Свършихме с шотгъна, почваме с картежка.
Confirm that the relay is offline. Over. Affirmative, Kilo 1. All outbound communications is ceased. Ah, whack. Won't take them long to figure out we're here. Let's move. I'll get you on the ridge! Hudson, get on the ledge! Fuck. Спокойно, спокойно, не, приятелю. Приятелю. Тичай. Ето за това трябваше да мога да тичам. Скачай. Добре. Добре, съгласен. Скачай. Добре, Хоцкин. Търчи. I'm believe I can fuck the sky. Oh yeah. Во! Моята любима буква. Та. Това е парашутене. They've already started clearing house. Move! Сега забравям, че с контрол се лага на земята. Не се кляка. И се обърквам. Цялата игра само такива тъпчи сменям. Майка си де, ба. Ауч. Не знам как ме убиха, но... ме убиха. Таков си. Много. They've already started clearing house. Move! Ча пасам. Добре, ти си такава пушка ли, бе? Ти си пушка ли, бе? Признавам, в тази игра има малко оръжия, които са готини и са малко и тяхните скинове, така да се каже, са много по-готини отколкото на Call of Duty Black Ops 2. Примерно това оръжие, където играя сега с него, много ми харесва и е по-хубаво изглежда от втората версия. Black Ops. Добре. Ето примерно това оръжие много ми харесва. Много яко. Лагва ми е. Умра. Малко. Лаг. Дали то още много лаг. Примерно това оръжие, където го виждате сега в момента да играя с него, то изглежда много по-готино, отколкото в другата игра. Повтори го няколко пъти. И тази граната може да ме уби. Добре, ще тръгна да поскачам назад. Добре, това оръжие. Сега съм с шотгъни, съм играл. Много по-трудно се минава с шотгъни, отколкото с картешки. Иначе виждате сега колко плесно мират. You see these wires? Yeah, running all through the facility. They've got the place rigged to blow. Make it fast, people. We don't have much time. Ево, хора. Ходите нещо. Steiner's not here. It's locking down! What is that? Fuck! He's jamming our radios. He knew we'd be here. On camera, he's watching us. Rahovich is telling everything and everyone connected to Project Nova. I am sure I will detect. What do you want? Targets marked across the states. All across America, Rahovich has people cells waiting for the signal to release the Nova 6. Weaponized Между Nova другото, Ходстън го има и в Call of Duty Black Ops 2. Only I can tell you how to stop the broadcast. I am at River Island. Мислих, че това Брукс не умря ли, бе? Или някакъв друг умря. Не съм сигурен. Ах! Fucking goddamn it.
Фак! Убиха ма. Рата ма уби. Това се минава за секунди. Кафти. Ятай! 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 Motherfucker, motherfucker, motherfucker. Ta na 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 na. Ni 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 na na. Pipo pipo pipa pa. Pa. Au. Mangum. Mangum. Смени ме. На експлодиращи. Не мога да се нагласа. Така. Екшън, мана! Екшън, отново! Защо не съм жирован? Защо не съм... Лавина, лавина! А това е... Лавина, да. Кофти. Не знам дали мисиите са малки или аз просто съм най-добрия. Просто аз съм много добър и ги минавам бързо. Не съм сигурен. Със сигурност не съм добър. Вече не знам, поне 3-4 мисии. Части от мисии в тази игра. В този епизод. И може епизод да се получи 1 час. И 50 минути. Но около 1 час не се притеснявайте. Гледайте го просто. 1 час. Ако ви се гледа нещо 1 час, някога го правите. Гледайте моето. Много интересно. Цялата игра гледайте. Ще разберете историята на играта. Ако искате да гледате Borderlands 2, Battlefield 2. Обърках се. Казваше Black Ops 2. С радост. Играйте. Добре. Сега в момента пак правим някаква мисия. Играй или умирай. Don't scare me. Communist piece of... Bowman! Bowman! Next. Bowman! I'm gonna kill you all. I'm gonna kill you all! Don't touch me.
Thinking. No, Doc! One chance, Mason. Take it. Okay. No! You can't kill me! You shoot, G.I. You shoot! Damn! ما عليه كوركيا ووت. This time, do it. Inland! Ready. Play. 6 and 8 o'clock. Успя да го застреля, бе! Браво, Мейсън! Най-добрия! Най-добрия Мейсън Мана, умника! Умника Мейсън. Болман умря, горкия той. Оле, любимия ми шотгън с 2 патрона. Най-любимия в цялата игра, но аз не искам шотгън. Към пистолет. За Болман! Кучко! За Болман! За Болман! За Болман! За Болман! Добре. Болман умря. Вудс е жив и Мейсън накрая ще умре. Предполагам. Mason, fire when ready. Интересно е откъде изкараха тези калашки. Нашите хора. Ние откъде изкарахме тези калашки, защото нямахме такива калашки. Уви да, нямахме. Няма го, няма никой. Аз ще управлявам хеликоптер. Това е гадно, аз не мога да управлявам хеликоптери. Клиер. Клиер. Дупката откъдето излезохме е там. Ние стреляме, Не, аз управлявам. Фак. Не. Аз да карам хеликоптери. Аз да карам хеликоптери. И мраза. Fuck, god damn it. Fuck, my goddamn life. No.
Оле. Добре, успяхме да го взривим. Не знам как, но успяхме. Оле, мале. Мразя да управлявам хеликоптери. Винаги съм казал, в тези игри мразя да управлявам хеликоптери. Оле, фак. Мамко. Fuck. Roadwork. Браво, успях. Успяхме. Fuck off, ти. Тая игра е трудна, ми се е трудна. И би трябвало да управлявам някакъв хеликоптер, май трябва да се правя да ни кам. Аз този хеликоптер. Аз тази мисия. Най-накрая. И най-накрая успяхме да го. Хеликоптера пада. Добре, ние трябва да го приземим, защото почна да пуши. Интересно и яко. Сега да започне екшена. Сега да започне екшена, ще е супер яко. Добре, сега ще излизаме навънка. Свърши пътуването с хеликоптери. Трудно беше, ама свърши. Uuuu. Това оръжие е яко. Мангал, изчакай. Батко, чакай, не ме изчакай. Добре, само изчакай. Добре. Let's do this. Какво е? Какво? SRPG-то мая на кемпи. Може SRPG. Добре, че аз съм корав, не мога да изглежда на RPG-та. For fuck's sake. Добре. Майка ти деба рокет ланчер грозен.
Гранет ланчер, такъв за... О, това оръжие ме кефи. И то доста. Преди не съм играл с това оръжие, защото не съм врътвал Black Ops 1. Между другото, това ми е първата игра. Първото врътване на тази игра. И уви, искам да я врътна. Защото ще си заслужава. Гледал съм финалната мисия. Тя е много яка и си заслужава да изгледате, ма тя ще е изненада, няма да казвам какво е. Само съм гледал на финала и съм играл малко от... и бях играл само до 5-та или 6-та мисия в началото на играта. Пак спасихме Резонов. Thought you were dead. When we were captured at the river, they brought me here. Listen, you gotta get these guys out. To Russia. Rodrigo. We're in charge of our destiny now, Redman. Check on the fire. Дано Разанов не ни предаде на края на играта, защото имам чувство, че те ни предаде, защото он е пич, където на една машината за номерата, в началото на играта, он е където ни говори. Той каза, че той не е човека, за който ние го мислим. Демек не е добър. Не е добър, е зъл. Примерно толкова много пъти е жив и толкова много пъти майно го спасяваме, че той вече чудо се. Чудо се дали е зъл или добър, защото толкова много пъти го спасяваме. Защото го спасяваме супер много пъти и винаги е жив. Не умира хич. А той не е главният герой в играта. Мейсън, защото главният герой в играта е Мейсън. Мейсън, Хотстин и другите. С тези герои, които играеш ти. Не с тези, които са помощници. И в двойката играеш с Woods. В Call of Duty Black Ops 2. Black Ops 2. Къде се... Мамка му деба, къв сто ми зашливи. Майка ти деба. Woods, не! Fuck you, Woods! Много се шибан, мана. Ей, как може да се жертваже? You're okay. Are you okay? Mason. Krashenko is dead. Drago, Krashenko, all must die. Трябва да се бия. Трябва да се би, майно, трябва да се научи се би. Уц, защото Уц много ни се би. Много добре. Що му ние го приби? No, Reznov is still with me. Since Bakuda. Интересно. И то лоста. No. I wasn't rogue. I was continuing the mission. You went to Rebirth Island against orders. Why, Jason? Steiner was there! We had to kill Steiner! But Hudson and the CIA were already on their way to get Steiner at Rebirth. Why did you have to go? Dragovich, Kravchenko, Steiner, they all had to die. We wanted Steiner alive! Why did you have to kill him? Because the numbers were telling me to! Why don't you understand?
Добре, интересно. Dragovish's sleeper cells are on U.S. soil. Nova 6 is weaponized. They will use it. Moscow has gone dark. We are out of options. The preemptive strike on Накрая един от тези тримата умря. will authorize. Face it. For the last time. Where is the number station? How many times Steiner was at Rebirth Island? We had to kill Steiner. Victor Reznov? The same thing. The same. We're losing it again. Oh, God, it's time to rebirth. Сега май ще започнем следващата мисия, но аз няма да я правя. И спирам. Клипчето. Много яко върви играта. Много ми харесва. Трябва да убием от нея тримата и всички като умрат, сигурно той ще му премене. Предаде Драгович. Резанов. Бърках се. Сигурно не съм сигурен. Но знам, че финал е много яд, защото съм гледал малка част от него. Играта ще започна мисията. Добре, пак играем с Мейсън. Мейсън, Реборт Исланд UCR, февруари 23 1980 някой. Rebirth Island. Source of the refugees. Добре, сега спираме. Няма да правим мисията. Вакута. Добре. Много бъгна. Добре. Много лесно бе. Up to you, Mason. It's all up to you. Остават ни още две мисии, за да въртнем играта. Това е много яко. И това беше всичко мен. Аз бях PSBG от Tank Team BG. Ако ви е харесало, абонирайте се. Харесайте видеото. Харесайте клипчето. И чао, това беше всичко от мен.